Здравейте, аз съм Кабум, този, който не Макс играе. И Макс Би, който се прави на голям пуп. Така. Ай, живе, трябва да виж, трябва два пъти хикс, бей. Два пъти хикс. Ето. Това е Брайан, който... Аз съм спечал. Дей така не кланяй камера, защото гледай онзи клип, какво стана. Перфектно си. Ти преди беше снимал там книгите. Смених на чукове. Ама аз искам мечове. Мечовете са слаби. Ти се кажеш. Трябва да направиш комбо, Брайан. Аз те правя. О, мале, как му е? Смени ми оръжията. Къде се телепортна? Трябва с кръг, Брайан. Айде, Но ти всеки път викаш Брайан, човек. Аз съм Макс Би. Брайан си. Аз И на следващата мисия сама, защото просто той няма да умре, защото аз много съм се развил тук. Ти... Спирай клипа, човек. Ти само викаш Брайан, спирай. Ако... Спирай клипа, човек. Добре, айди Макс Би. Айди. Добре, ако умре, значи е пълен нуб. С тебе. Давай, да, толкова е минала играта. Еми, искам я замина. Май няма. Предполагам, че трябваше да даде някой прът се помня. Поред нас какво ще бъде това? Драги зрители? Аз знам какво. Батуче! Тъче! Са. Така, екстра. Мога гледате на 12-ти филм. Сега къде е? Къде сега? Сега да го спукам ли ко? Не, просто се махаш. Ето го там, ето го изхода надясно. Ето го там. Значи не е изход. Скачай просто, скачай. Стелт кил. Стелт кил, Брайан! Не. Що всеки път има въздушни гласове? Човек, ти снимаш повече телевизора надолу, отколкото съм. По-голяма работа. Човек, той ще се вижда. Гледай страна. Вижда се. Гледай камерата. Вижда се много добре. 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 Само къде. Ще трагвам ти. Така, можеш да ми видиш тук всички улокнати оръжия, които аз направих. Това са ми апгрейдите на сайта. Ако искате още клипове на Deadpool някой път. Това къде? Толкова голямо. Няма да е 12 минути, човек. Значи ще сменяме на 5 минути. Да, и ето сега, понеже наближава петата минута, ще спрем. Едно, две...
И се върнахме. Сега той е наред. Играй като нуп. Така се играе. И всеки път са те купи чукове. Аз обичам чуковете. И пистолетите. Виж как се така се снима, така поглед. Само се вижда екрана. Така. И аз го може. Да, може. Добре, сега по-бързо ще го правя добре, така че... И пак ми кажеш, брат, майде карай. Добре, да, Макс, ви. Човек, ти само се бъркаш. Ами, сигурно съм ти да ти кажа. Снимаме! Сега, примерно най-забавната част. Обичам го тоя. Аз почвам от 10-та минута, чули? Да. Да знаете, играем на нормал. Не на easy като някакво. We're getting paid off some billionaire douche nozzle. That'd be medium mogul chance. Guys with the moms, the private army. Как да мачкаме хора? Classic, easy to hate. Така. Това па да ви Do it again. Elevate. Вече сме на 7-та минута. Of course I am. Making sure you. I'm so taking this guy with me. Как? Така. Е, така се пръскат хора. Вижте, Кабум има опит. Анди това ще го връз. Сега ще пробваме малко с пистолетчетата. Това е тази обсерватория или какво е там? How to kill motherfuckers. Or we can find a way to shut down power in the entire building. That would force Добре, сега игра с любимите оръжия на Брайан. Сега не. На Макс Би. Карай. If that hit you in the chest, I'm sorry. Thank you for your crotch. Гледайте. 8-та минута. Още му гърба. Generators you have. Is that code? Nah, innuendo. Innuendo. Той го направи на кетчуп! This is what I think it is. Jackpot! Джекпот. 9-та минута. I'll bet those elevators work again. I'm so smart. Shut down the damn power. Get down. Let's try something a little fancy. What? The higher your combo, the faster you can earn momentum to do awesome moves like that. We can get more momentum moves by upgrading our weapons. My combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades. Got it. This would go a lot smoother if my reputation preceded me. Then you need to leave survivors for the time. Коска граната. Се върнем като спринапоза сега още малко и съм аз. Boys, they are hitting me. Just
Здравей, Топен. Здраве! Сега Брайан играем. Това се личи. Ми по-бързо. Аха. То, който ги изкърти с помпата и с чукчетата. И показва нови трикчета. Но добре. Къде? Тук ли? Какъв ми е ба... Ай, ще направите ме на нищо, Добре, още една минута ще снимаме и половина, разбира се. И слушаме. Да, то... Каджи с асансьори да приключваме, Брайан. Едно, две, три. Това е краят, аз бях английски, беше кабум. И чао. Да, но малко интро след това. Малко да се позабавлям. Crazy. I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy. Айде, то Това е края!